Можем ли да говорим в такъв случай за това, че какви синтетични конструкции се реализират независимо от формата на езика, а по-скоро от релацията, диалог и недиалог? Беше проведено едно изследване с... Тоест, обекта на изследването, ако мога да го формулирам, става дума за това дали диалог или недиалог могат да се приемат за междинни, обединяващи типове текст и за двете форми на езика, и за писмената, и за устната. И какви са тези синтетични конструкции, които отличават диалога от недиалога? Много често, когато се говори за разликата между писмена и устна форма, се казва, че всъщност тя се свежда до фреквентността на дадени синтетични конструкции. В писмената преобладават едни, в устната – други.